и виждам непознат номер. Всичко се срина. Значи то просто една буца, бяло петно и само чуваш един глас, който ти казва: ами много съжалявам. Всеки ми го казваше. Ти си млада, ще си намериш някой, така. Хора, не дейте да го казвате това на ваши близки, моля ви се. Това е най-циничното нещо. Защото аз имах коментари: о, много добре изглеждаш 2 месеца след това. Да, аз отслабнах около 10 кг, не спях по 4 часа. Нали, това, че си слагам усмивката, аз съм просто такъв човек. Аз не обичам хората да изляза и да плача по улиците. Не обичам съжалението. Не дей да плачеш пред детето. Да, не дей да плачеш 24 часа пред детето. Не карай детето да плаче и то 24 часа с теб. Но какво ще рече не дей да плачеш пред детето? Нали трябва това дете също да знае, че като плаче, емоцията някак си излиза от него. Човек не трябва да съхранява тези негативни емоции в себе, защото това го разболява. Това беше система от срещи с мен, в които ти просто влизаше, падаше на дивана и казваше: не ми се живее. Не искам да съм тук, искам да си ходя, искам си при мой Иван. И всъщност в една от тези срещи аз ти казах: добре. Да, никога няма да се забравя колко беше сериозна. Аз и до сега затварям очите и ти го помня тези думи. Добре, няма проблеми, вика, ти ще си отидеш. Много беше този шамар, който тогава ми удари, наистина ме върна в реалността и си казах: Боже. Подкаста "От човека за човека" е естествено продължение на книгата Еремита. Ако си човек, който няма време и възможност да стигне до кабинета на терапевта, то тази книга е за теб. Поръчай онлайн от сайта на Еремита. Здравейте, прекрасни хора! Казвам се Стефи Петкова и съм клиничен психолог и позитивен психотерапевт. Днес на гости ми е една невероятна жена, която загуби своя партньор преди няколко години и с нея ще си говорим за загубата, за шока, за болката и за пътя, който ни следва след това. Здравей, Стефи! Здравей, Стефи! Благодаря ти, че се съгласи да бъдеш мой гост и благодаря ти за смелостта да застанеш пред всички хора и да разкажеш за този тежък и труден път. Благодаря ти, че съм част от него и ми позволи да те подкрепям, докато го вървим. Аз ти благодаря, че ми даде шанс да помогна на някой. Разбира се, ако мога да помогна, и че ти беше до мен. Наистина, твоята помощ никога няма да я забравя, така че вярвам, че това е най-такъв примера ми, който ти ми даде, е най-важен за мен и който ме спаси. За да може да въведем всички наши зрители в темата, може ли да кажеш няколко думи за себе си? Коя е Стефи Тасева, на колко години и кога се случи загубата? Значи, както ти самата каза, казвам се Стефани Тасева, на 34 години вече, от Пазарджик. Загубих моя съпруг преди 3 години и половина в катастрофа, докато беше на работа. Той беше полицай и стана всичко супер внезапно. Още си спомням самия ден, беше 26 ноември, един слънчев, уникален ден. Много, толкова топъл, все едно беше пролет, а не да идвате първа зимата. Станахме си обичайно, всичко беше толкова хубаво. Казахме си с моя съпруг Мише, направи ми кафе. В смисъл всичко както си трябва нормално, докато не стана обяд и не прочетох какво се е случило. Как дойде новината при теб? Новината при мен дойде доста цинично. Докато готвех в къщи, отворих си социалните мрежи и научих оттам. Просто аз знаех до кой километър работи съпруга ми, тъй като той беше магистрална полиция. И прочитайки, че е станала катастрофа на 107 км, и първоначално си казваш: не, той вече не е в неговия район, това е Пловдив. Обаче нещо ме зачопка да отворя самата статия
И прочитайки, вече разбрах, че е той, защото веднага след това започнах да му звъня, той не вдигаше и така. Кое беше първото нещо, което ти мина, че от тук нататък живота се преобръща? Аз първоначално не можех да разбера какво става. Значи то беше такъв шок. Никога няма да забравя последния път, в който го видях жив. Беше толкова спокоен, в смисъл. Беше си той и нямаше някакви физически и външни наранявания. И 9 дни след катастрофата, всъщност тогава почина, всеки ден аз не съм си давала възможност да помисля, че той няма да остане жив. Това беше пълен абсурд. Всеки ден бях в болницата, всеки ден ми казваха все по-зле и по-зле, но връщайки лентата назад, осъзнавайки сега какво са ми казвали, те всеки ден са ме едва ли не подготвили. Но това не го чувах. Аз не чувах какво ми казват докторите. За мен беше, той ще се оправи, той има мен, той има детето, той има родители, той има сестра. Просто абсурд. Надеждата ни държи живи. Да. Всъщност те са те подготвили, че скоро може би ще се случи най-лошото, но шока всъщност кога настъпи? В момента на новината или в момента, когато вече беше изключено животоподдържащата апаратура? Ние всъщност не стигнахме до изключване. Беха ми казали, че да очаквам обаждане, ако нещо се случи, тъй като моят телефонен номер беше даден. Всяка сутрин ставам, гледам, нямам пропуснати повикания, през деня никой не ми звъни, докато стигна съответно до болницата. И никога няма да забравя, когато на 4 декември ми се обадиха. Детето още спеше, смисъл, си спеше при мен по това време и виждам непознат номер. Всичко се срина. Значи то просто една буца, бяло петно и само чуваш един глас, който ти казва: много съжалявам. Просто паднах на земята и не знаех какво се случва. Не може да го вярвам. В този момент ли надеждата изчезна завинаги? Тогава някакси аз умрях заедно с него. Надеждата просто тогава никъде я нямаше. Аз се сринах и край. Аз буквално умрях с него. Все едно ми казваха: вие умряхте двамата. Тук е много важно да разкажем за вашата специална връзка с Иван. Защото аз от много години работя с хора, но такава любов не бях срещала. Може би за това така при сърце взех пътя ти и винаги бях до теб, когато си ме канила на различни мероприятия, свързани с Иван. Може би да разкажеш на нашите зрители как сте се шегували за детето, че деца се правят, ма любов не се намира. Да, така беше. Да. Значи като цяло, нашата среща беше като на филм. Като разказвам на някой, може би ме гледат с едно недоверие, че се едно преиграва, но повярвай ми, ти знаеш всъщност, но и зрителите не може да си представите, но това наистина съществува. Истинската любов наистина съществува. Когато срещнах Иван, аз бях в много труден етап от живота ми. Ти знаеш за този етап. Може би по друго време също вярвам, че един такъв разказ от мене може би ще помогне на още хора. И по това време много не излизах от вкъщи. Нямах много близки приятели. Бях се върнала тъкмо от София. И един приятел ми звъни и ми казва: ще излизаме с двама приятели, айде с нас. Аз казвам: малко пред абсурд. Не искам да излизам. Вече късно е, тъмно е, не. Айде, моля ти се, не сме се виждали, ние сме израснали като деца. И излизайки, срещнах Иван. Беше пред чешмичката пред общината в Пазарджик. В момента, в който го погледнах, никога няма да забравя с какво беше облечен. Само ме погледна в очите, усмихна ми се широко, имаше уникална усмивка. Усмихна ми се широко, запознахме се и аз потънах в него. Значи, виждайки очите му, все едно този човек съм го познавала цял живот, все едно си прибрах у дома.
така се почувствах. Съответно, цяла вечер се разменят погледи, аз не спирам да мисля за него. Минаха си няколко месеца до реално физическата ни среща. И излязохме на една среща, отидохме на море за няколко дни и връщайки се, това всички се шегуват покрай нас, ме покани да остана от тях, докато се оправя и за работа, тъй като беше нощна смяна. Аз повече не исках да си тръгна. В момента, в който стъпих в къщата ни, аз се почувствах наистина и физически у дома. Не само емоционално у дома, а и физически. И те това се шегуват с мене. Той я покани за 2 часа, тя остана цял живот. Да. И при нас нещата се случиха много бързо и много естествено. Постоянно ежедневието ни беше в усмивки, в шеги, в закачки. Той много обичаше да се шегува. Не само с хората около него, с мене, но и с самия себе си. Имаше много хубаво чувство за хумор, леко заядливо. Но пък това му беше чара. Пак казвам, усмивката му беше невероятна. В смисъл, в момента, затваряйки очи, първото нещо, което ми идва, е неговата усмивка. Mm-hmm. И така доста бързо се развиха нещата. Сгодихме се. На следващата година вече бях бременна. И много, много естествено беше при нас нещата. И го пожелавам наистина на всеки да изпита тази силна любов, но нека да остане за винаги. Mm-hmm. Той си е, винаги ще си бъде моето пламъче любов. Как се промени любовта, след като него физически вече го нямаше? След като го загубих, аз не бях жива. Аз не бях тук. Любовта си остана, но на мен ми се губят. Доста голям период от време ми се губи. Дори няма да забравя едни много тежки думи на сина ми, които бяха вече след като бехме доста поработили с тебе и ми каза: мамо, покрай тебе, вика, беше много черно. Сега, вика, малко по-така жива си. И тогава аз си дадох сметка: Боже, аз не съм била жива. Аз знаех, че не съм, но лошото е, че и той ме усещаше, че не съм. Да, когато родителя изчезва емоционално и не присъства, физически е там за детето си, но всъщност емоционално го няма, децата усещат тази липса. Тези негови думи много ме шокираха. И някак си дадох сметка: да, мен много ми се искаше. Ти знаеш, ти си единственият човек, на който така директно си казах, че аз не искам да съм тук. И това казвам на хора, които в последствие загубиха близък, любим. Позволете си да го кажете на глас, така както аз си го казах на тебе, защото няма нищо срамно да искаш да си мъртъв. Ами да, ти страдаш. Най-важният човек го няма. Защото казва, децата са най-важни. Да, съгласна съм. Обаче, за да ги има децата, нали имало любов, нали имало мъж и жена. Загубата няма мяра. Дали губиш партньор, любовта на живота си или деца, болката е огромна. Като аз винаги и на теб съм го казвала, че за мен лично като специалист най-голямата болка и непреодолима е загубата на дете. Да. Говорили сме си, особено в старите поколения, са се раждали по много деца, умирали са и доста, но не може да се замести детето. Може би тук дори няма паралел да се направи между двете загуби, защото всяка една е различна и по интензивност, и по преживяване. Но сега ще те върна към първите няколко дни, след като той почина. Имаш ли спомен от тях и какво беше усещането? В чисто телесен и емоционален план. В телесен аз не бях тук. Аз не бях на земята. В емоционален по същия начин. Нито ми се ядеше, нито ми се спеше, нищо не ми се правеше. Аз не можех да повярвам, че повече той няма да се пребере в къщи. Всяка вечер, заспивайки, исках да си дойде, исках да чуя гласа му, да тропне. Първият ни сеанс с тебе беше
всъщност на деня на погребението му. Аз казах, не мога да премина през това сама. През много неща съм преминала, но през това не мога. И всъщност с тебе се видяхме още на деня на погребението. Никога няма да се забравя как влязох в кабинета ти. Благодарна съм на една моя приятелка, която всъщност много така бързо ме свърза с тебе, защото знам, че графикът ти е просто ужасен и натоварен. Никога няма да забравя как треперех при теб. И не треперех от студ. И тогава ти направи нещо с мен. Аз не знаех какво е. Впоследствие го разбрах, но ти ми проведе първата самостоятелна констелация. Това беше такова преживяване за мене, което ми даде някакси първото докосване до Иван. След което Иван периодично си идваше при мене, когато съм имала нужда, когато съм го молела. Винаги ме е подкрепил и вярвам, че и досега той е с мене. Защото ще ти дам един пример. Преди около 2-3 седмици беше. Имам проблем с входната врата, много трудно се затваря. И в опита да я затворя, си затиснах ключа на колата. Който той се изкриви, има така доста стабилно се изкриви. И аз вече толкова ядоса много, сега вратата трябва да смена, защото всичко реално в момента чака на мене. Всякакви ремонтни дейности, пък аз доста така си седа в женска енергия и обичам да си стоя в женска енергия. И така много ядосан и викам, бе Мише, тая врата, как ние сменихме по-рано, нали, сега какво ще я правя, как ще я сменям? И такава леко ядосана, дори ядосана на Иван, че не е тук, че не е с мене, че няма да го направим заедно. И тръгвам да плача от яд и от ядосване, защото все още си имаме някакъв конфликт с Бог и с Вселената. Така. Насреща ми върви човек, носещ тениска от първото събитие, което организирах в името на Иван. И върви логото, нали, значката с крилата. Само спрях, загледах се, поплаках си, разбира се. И си казах, той е с мене. Ние вратата ще си оправим пак заедно. Няма да я оправя сама. И така, че и досега аз вярвам, че той е с мен и ми помага и ме подкрепя и затова никога няма да позволя някакси да остане в забвение, да забравят за него, детето пък в никакъв случай. И така. Каза, че все още си в конфликт с Бог и Вселената. Да. Може би малко по-малко. В началото бях много гневна. Ти помниш и на сеансите. Няма как да не си гневен. Ти си гневен на системата, ти си гневен на управляващите, ти си гневен на човека, който му причини това. Ти си гневен на Бог. Защо сега ми го отне? Ние имахме такива планове, никога до сега не сме криели. За мен най-искреното и важно нещо и качеството в хората, които са около мен е честността и това да не ме лъжат. Ние с Иван нямахме тайни. Нямахме тайни един към друг. Нямахме тайни към детето. Нали сега, разбира се. Да, такива чисто детски, които не може да му освои мозъчето. Сме му ги спестявали, но ние пред него сме си говорили как искаме да имаме второ дете. Как искаме да бъдем момиченце. Толкова мечтаях да имаме момиченце, защото и той има сестричка по-малка, аз съм пък по-малката сестра в семейството. И много искахме да имаме момиче. И ние това сме си го говорили с детето, правили сме си планове как ще отидем на почивка, как ще си направим някакъв ремонт. Просто всичко ние сме си го споделили тримата. И в един момент ти осъзнава, че нищо от това вече не може да се случи. И няма да забравя, може би беше първия месец, откакто не го нямаше вече. И детето ме пита ми сега, къде ми е сестричката? Аз кога ще имам сестричка? Това беше най-големия шамар. Не съм вярвала, че може да ми зададе такъв въпрос. И аз първосигнално реагирах, то няма как. Тате го няма. И защото е така, аз така го чувствам. Тогава си спомням твоите думи. Как ме навика в кабинета. Че не е редно
И наистина не трябва да ограничаваме децата. Ти самата каза, аз съм млад човек, всеки ми го казваше. Ти си млада, ще си намериш някой така. Хора, не дейте да го казвате това на ваши близки, моля ви се. Това е най-циничното нещо. Защото аз имах коментари. Много добре изглеждаш 2 месеца след това. Да, аз отслабнах около 10 кг, не спях по 4 часа. Нали, това, че си слагам усмивката, аз съм просто такъв човек. Аз не обичам хората да изляза и да плача по улиците. Не обичам съжалението. Напротив, аз искам да покажа, най-вече на детето ми, че каквото и да се случва, изправяш се с горе вдигната глава, запазваш доброто в себе си и се опитваш да помогнеш на някой. Ако можеш, разбира се. Като каза да помогна на някой, може би тук е момента и да разкажеш как превърна болката си в кауза. Отнеми, разбира се, известно време. Може би да се събера, да помисля, да си дам сметка, че само в траур няма как да стои човек. Или пък в омраза, защото много е силно омразата. Няма и как да я няма. Нали, ти си казваш, дори към Бог, пак ще го спомена, защо на мен? Защо на нас? Ние сме млади, ние имахме още много дълъг път. Защо пък този възрастен шофьор, какво правеше на пътя? Също си го задавам и защо този млад шофьор е на пътя и прави тези щуроти. Нали, всеки си задава неговите вътрешни болки като въпроси. И тогава реших, че искам да покажа на Наско, че в името на тати ти можеш да помагаш на някой. Първата година бях така в доста голяма дилема какво да бъде точно събитието, но в този етап Наско отказваше да ходи на народни танци, тъй като няколко месеца преди катастрофата го бяхме записали. Той беше едва на 3 години и половина, когато стана всъщност катастрофата. Около 3 годишна възраст го записахме на народни танци. Ходеше с такова желание. Ние горди родители винаги правихме всичко заедно. Това беше традиция за нас. И когато стана това, той ми каза, аз не искам да ходя на народни танци, докато тата не се върне. Как да му обясниш, че тата няма да се върне повече? И в един момент тръгна на народни танци в градинката и аз реших, че сега е момента да обвържа народните танци с, като нещо, което да направи в името на тати. И че ние пак ще бъдем тримата заедно, когато той танцува, просто тати ще го гледа от високо. Отделно пък той много обичаше коли, мотори. Имахме даже мотор преди да се роди детето, защото в момента, в който разбрахме, че съм бременна, той ми каза, продаваме мотор. Аз съм, защо? Моля ти се, не дей, толкова е забавно, не. И той ми каза, не, моторите са опасни. Не искам да се притеснявам, дали ще мога да си изгледам детето. Както с теб сме си говорили, дали той е знаел, дали аз съм знаела, не знам, че ще си отиде, но има такива думи, които са запечатали в съзнанието ми, с които може би ми е давал някакви знаци. И Вселената ми е давала знаци. И всъщност първата година организирах едно автомотошествие, а на следващия ден бяха народни танци с състави от Пазарджик и най-вече детски състави, за да може да участва и сина ни. Така получи се доста емоционално. Тогава бях съвместно с фондация Емил Шарков, на което на Милена много и благодаря, защото ни прие в нейното голямо семейство. Оказваме си непрестанно помощ. Той се вижда с деца, които също са загубили родител. Втората година беше така, реших да бъде нещо по-емоционално и нещо, което да бъде в помощ на обществото. Да не е насочено само в една кауза. И реших, че искам да изградя чешма. Така, доста покрай тебе, терапията, така изчето. Какъв е символа на водата? Че има пречистващи сили. Отделно, както казах, да бъде в помощ на обществото, тъй като там, където я изградих в последствие, нямаше такава градска чешма. И най-вече, че ние се запознахме на чешма с Иван. И така, че това си е нашия символ. Много съм благодарна на
Леон Бабачев, ще го спомена с име, защото Разбира се. да, той е човек, който отидох при него, му казах, искам символ. Той е моето пламъче любов. Искам, нали, да ми направиш нещо, което да изразява това. И разбира се, на Байкиро от Брацигово, той ни запозна, човека веднага прие много при сърце моята история, защото и той е загубил дете. Някакси така откакто го загубих, Иван, живота така ме събира с хора, които са претърпяли някаква загуба и един от друг си оказваме помощ. И всичко го правим наистина с много любов, което за мен е ключа към... И което е изключително вдъхновяващо, защото по този начин човек вижда, че въпреки огромната болка можем да продължим, да я превърнем тази болка в сила и да помагаме на други хора, минавайки по този път. Какво беше нещото, ключовото нещо, което ти помогна, Стефи? Кога всъщност в теб се завъртя всичко наобратно и ти си каза, не, аз ще живея? Една от първите ни констелации. Тя беше наистина ключа, тъй като, както споменах, още на първия ни сеанс с тебе, ти ми направи индивидуална констелация, макар че аз тогава изобщо не знаех какво правиш с мене. И защото това усещам тези усещания, чувам някакви неща, нали, не си давах сметка какво е това. Но когато дойдох вече на групова констелация и поставихме казуса за мен и за Иван, аз тогава видях къде съм. Че мене вече ме няма. И бях наистина на косъм в някакъв момент аз да си тръгна от този физически свят. И видях неговото неодобрение. Това беше такъв шамар. И си вих в началото, между другото, след като премина констелацията, и си казвам, боже, защо той не ме иска? Нещо грешно ли направих? Аз толкова си го обичам. И после така имах няколко моменти, в които той дойде при мене, докато сънувам. И всъщност ми обясни защо не ме иска. И не беше определено, не беше защото не ме обича, а защото нашата любов трябва да живее тук. И нашата любов е всъщност детето. И за съжаление сега трябва да бъда и майка, и баща за него. Но така е трябвало да бъде. Така че да, констелацията при тебе и другия шамар беше, когато Наско ми каза, че ме няма. Два ключови момента. Да. Според теб, има ли правилен начин да скърбим? Честно казано, не. Аз не мога да поставя някаква рамка за скърбене. Значи аз плаках много. То очите ти изтичат. Както казах, не се хранех, не пиех, нямах сън. В този момент реших, че ще се върна бързо на работа. Дали взех правилното решение или грешното решение, все още не знам, защото имаше... Сега понякога ги имам тези колебания. То съм много в ниски вибрации, такива мрачни мисли, то съм много еуфорична, но в момента ги превръщам в каузите, които следвам. Те ме балансират. Така че хем да се скърбя по моя си начин, хем да променям, защото аз много искам да променя нещата. И вярвам, че ще успея. Рано или късно. Аз също го вярвам. Да. Ти я носиш тази сила. А какво усещаше като неподкрепа от най-близките ти хора, които се опитваха в този момент да те съпроводят? Или по-скоро какво в техните реакции и поведения по-скоро те нараняваше, отколкото да те подкрепя в тези трудни моменти? Какво ме наранявало? Честно казано...
Може би, Ще трябва малко да си помисля, да. може би за да ти помогна, ти спомена, че изречението ти си млада, живота продължава Да. и ще си намериш някой, така изключително те е разстройвало и Да. те е ефектирало. Може би подобен тип изречения, поведения, защото ми се иска така да се обърнем и към зрителите, които в момента са в периферията и се опитват да подкрепят близък човек, но примерно виждат, че не успяват, не могат да достигнат до него, не могат да му кажат правилното нещо, защото не знаят кое е правилното нещо. Тук няма правилно нещо. Оставете си човека да си скърби. Значи това го казвам, не дей да плачеш, ще разстроиш детето. Нали, тъй като нали, в повечето случаи някой има деца, нали, казвам го за тях. Не дей да плачеш пред детето. Да, не дей да плачеш 24 часа пред детето. Не карай детето да плаче и то 24 часа с теб. Но какво ще рече не дей да плачеш пред детето? Нали трябва това дете също да знае, че като плаче, емоцията някак си излиза от него. Той не, нали, човек не трябва да съхранява тези негативни емоции в себе, защото това го разболява. Да, тези думи много ме нараниха тогава, защото, пак аз казвам, аз слагам усмивката и излизам навън. Пред най-близките ми хора аз мога да си позволя да се разплача, мога да си позволя да съм ядосана, да съм гневна, нали, да покажа някаква такава емоция. Пред обществото, хора, които не ме познават толкова отблизо, няма нужда те да ме спасяват. Те не са хората, които могат да ме спасат. Реално ти беше първият човек, който ме спаси, пред който, аз пак казвам, си признах. Искам да умра. Аз ти го казах тогава и наистина така го чувствах. Ето, връщайки лентата, аз не можех това да го кажа примерно на моите родители. В никакъв случай, аз съм тяхно дете. Ако кажа на мама, умира ми се, не искам да съм тук. Естествено, тяхната реакция ще бъде: не, моля ти се, не дай такива мисли да ти минават. А в такъв момент нямаш нужда някой да ти казва: спри да страдаш. Спри да изкарваш емоциите си навън. Думите, които ти се въртат в главата, изречи ги, защото като ги изречеш, тогава съзнаеш каква глупост казваш. Изричайки това искам да умра няколко пъти, тогава осъзнах, аз на кой ще остава детето? Да го гледат бабите, дядото. Нали, смисъл, на Иван сестра му, моя брат ли? Не, аз искам да си го гледам. Аз искам това, което с него сме си говорили като възпитание, като нали, в какъв човек искаме да го превърнем, искам аз да си го възпитам. И просто се взимаш в ръце и... Да, тук е момента всъщност на зрителите да кажем, че това беше много дълъг период, в който ти не искаше да живееш. И аз го споменах на последното мероприятие, което направи за Иван преди 2-3 седмици. Да. Че всъщност това беше система от срещи с мен, в които ти просто влизаше, падаше на дивана и казваше: не ми се живее. Не искам да съм тук, искам да си ходя, искам си при мой Иван. И всъщност в една от тези срещи аз ти казах: добре. Да, никога няма да забравя колко беше сериозна. Аз и до сега затварям очите и ти го помня тези думи. Добре, няма проблеми, вика, ти ще си отидеш. Много беше този шамар, който тогава ми удари, наистина ме върна в реалността и си казах: Боже. Да, всъщност в тези моменти човек няма нужда да каже: стига глупости, ти си млад, ще живееш. Той има нужда да получи разрешение. Разбира се, тук обаче е много важно до каква степен, аз никога не съм се съмнявала, че ти можеш да посегнеш на живота си, защото си изключително стабилен човек. Но все пак това са в индивидуални случаи, когато наистина виждаме, че човека има ресурси, че всъщност това е просто вид на изразяване на неговата болка. Наистина не е тръгнал да посяга на живота си и да направи нещо необмислено. И през това предизвикателство всъщност
Те се преземявахме на земята няколко пъти. Аз само може да вметна нещо. Разбира Тъй се. като ти каза за последното събитие, аз за него не казах нищо. Значи тази година и вярвам, че подобни събития и занапред ще организирам, направих едно литературно четене. Това го казвам за всички зрители, защото пак на един от сеансите ти беше човека, който ми каза: Стефи, купи си книгата "Повече от любов". Казвам го. Автора Радослав Гизгинджиев най-вероятно няма да ми се сърди, че го споменавам, защото тази книга също ми преобърна живота. Даде ми много сила, даде ми много варианти, защото като си я вземете и я прочетете, ще разберете. Наистина помага. Наистина помага. И Радослав пише по начин, по който да те докосне. Абсолютно. Просто. Много съм благодарна, че дойде и на това събитие. На тебе и такива думи каза към мене, че аз се разплаках тогава. Бях поканила всъщност хора, които са близки, които срещнах след загубата си на Иван и които много ми помогнаха. Защото аз вярвам, че човек, за да оцелее, му трябват наистина стабилни хора, които да се заогради от тях, но с положителна енергия, с положителни насоки, които някакси така да му дадат старта, да развие собствения си потенциал. Искам и се да ти задам още един въпрос, който няма как да не засегне дуалния свят. Света, в който отиват душите, и разбира се, тук идваме в абсолютното вярване, че всеки човек има право да вярва в каквото иска. Някои хора вярват, че съществува сила над нас, други не вярват в това. А твой път беше в тестове дали тази сила я има, дали изобщо света, който вярваме и не се иска да вярваме, че съществува отвъд видимия, приема душите и там ни чакат любимите хора. Как мина ти през тази дилема? Аз много бързо минах през тази дилема. Защото имаше знаци. Имаше знаци, които Иван ми пращаше. Отделно, пак казвам, с констелациите ти усещаш твоите, било прароднини, било то любими хора, които нямате пък кръвна връзка. И другото, което много ми помогна, беше регресията. Да. На един от сеансите при Майя аз всъщност се озовах точно там. И от тогава някакси съм много спокойна за Иван. Даде ми такова усещане. Няма да разказвам в детайли какво точно съм усетила и видяла, но прибрах се при него отново. И вярвам със сигурност, че отново ще бъдем заедно, колкото и така, може би да звучи на хората, как път толкова сигурна? Сигурна съм, защото и преди сме били заедно и такава любов не се губи в пространството. Да, и може би както нашата прекрасна Майя обича да казва, идваме за да придобием опитности. Да. Да видим другата страна на монетата, да разберем какво е, когато някой, който обичаме, си тръгва, ако ние сме си тръгнали преди това. Разбира се, трудността е в това, че ние не помним, когато се раждаме в новата реинкарнация, не помним, че всъщност имаме вече някаква опитност с темата. Да, ти самата ми каза на един пак от сеансите: добре, ако Иван беше тук, какво ще бъде ежедневието ти? Какво? Щях да стана, да направя закуска, примерно ако сме събота и сме в почивка, след това да излезем тримата на разходка, после той да отиде нещо да си ремонтира по колата, да си ремонтира нещо по къщата, вечерта пак да седнем да вечеряме заедно, това си ни беше традиция, да седнем да си пуснем някой филм. Да, може би нямаше да организирам такива благотворителни събития, нямаше да имам тази в момента кауза, към която много се боря и работя усилено от
началото на юни месец. Да, аз щях да бъда щастлива, защото когато човек е щастлив, може ли да си представи, че нещо ще му се случи или пък нещо. За съжаление, чрез болката ние израстваме. Колкото и гадно да звучи, наистина когато си щастлив, няма да си помислиш за нещо трагично. Ти спомена за литературното четене, но не спомена за каузата, така че нека все пак хората бъдат информирани. Да. Каква е последната кауза, за която се бориш? Последната кауза, тъй като ставаме свидетели на войната по пътищата. За съжаление, не знам, хората си кажат, и тази пак започва баналната тема и така нататък. Но аз не споменах, че съм учителка. И съм учителка на ученици 8-12 клас, които в 11 клас започват да карат шофьорските курсове, да мечтаят за тази книжка цяла година. Цяла една учебна година само за това. Госпожо, примерно предстои ми изпит за листовки, предстои ми курмуване. Госпожо, скъсаха ме. Аз седи си какво направих. Госпожо, за тези книжка пък направих си какво нарушение. И те си споделят. В нашия случай шофьора беше възрастен. Оставаме свидетели как и младите прекаляват с своята увереност, с това как те разсъждават, ние сме безсмъртни. Повярвайте ми, деца, които гледате, не сте безсмъртни. За съжаление. И моята кауза за сега, която развиваме и се боря, е за закупуване на симулатор. За челен удар, за преобръщане, за очила, които симулират, че си пиян, че си употребил наркотици или от преумора, защото много хора подценяват преумората и си казват, айде сега, 50 км ми остават, сега къде ще давам примерно 100 лева за нощувка, някъде да пренощувам, дайте ги, защото 100 лева на фона на загубен живот са нищо. И искам този симулатор да бъде внедрен в часовете по пътна безопасност. Тоест, до този симулатор да се постави в Пазарджик, разбира се, като областен град. Първоначално идеята ми е доста голяма в бъдеще и в часовете на определени класове. Примерно да се започне от 7 клас, после 9 клас, после 11 клас задължително, после 12 клас вече при взета книжка, защото за мен превенцията е най-важна. Ние да си говорим ни празни приказки и дори сега в часовете. Да, аз им казвам, момчета, примерно, не дейте да карате като бесни. Не дейте да изпреварвате където не е разрешено. Или пък пил си 2 бири, не остави си колата. Ако искаш изпи още 2, утре отиди, вземи си, хвани едно такси. Те няма как да го осъзнаят, че това са приказки, които ги чуват от родители, от учители, от примерно познати. И всъщност, когато се сблъскат с някакъв такъв инцидент, вече е прекалено късно. Искам поетапно, някакси така, колкото повече пъти им го покажеш, те да свикнат с мисълта, че живота в това проявление е един. И за миг всичко се решава, защото наистина буквално за миг се решава. Ставаме свидетели абсолютно ежедневно. Няма да подхващам темата, защото от изминалите дни, които се случиха в България, ужасно е. Просто е ужасно. Съгласна съм. Аз сутринта се замислих как темата с теб ни пасва перфектно на тази седмица, която беше изключително черна седмица с 2 малки прекрасни дечица, които беше отнет живота им толкова ненадейно. Понеже така наблегнахме на терапевтичната помощ по време на пътя, а ти спомена в началото на разговора, че все пак си се запознал с много хора, които вървят през загубата. Нека все пак да кажем на зрителите, че има и начин да вървят и сами по този път. Защото все повече, особено в нашата държава, имаме проблем с финансовата гледна точка, с времевата гледна точка.
когато една майка с две дечица остане сама, тя гледа всичко, което има, да отива към децата и не се грижи, не отделя време за себе си. Всъщност има начин човек да се справи и без да има терапевт до себе си. Има. Има начин, но е по-труден. Значи казвам го от опит. И пак реално, може пак да звучи цинично, ама пък нали имаме близки. Помогнете по някакъв начин. Това е най-добрият начин да помогнеш на един човек, който е загубил близък, да го изпратиш на психолог. Защото психолога по принцип дава най-добрите съвети. Аз като човек няма да забравя, един път влизам в книжарницата и разбира се, въртя се около книгите на Радослав, на други български автори, които така ми помогнаха. И една жена седи и се лута. И някакси усетих я, не знам защо. И така я питах, извинявам се, вие каква точно литература си търсите нещо? И тя, много труден етап съм, не мога да се справя, загубих преди време близък и не мога да премина. И аз тогава и казах, вземете си повече от любов в книгата. След това ще се върнете и за останалите, но започнете от нея. Не знам какво стана с жената, защото за първи път я виждам и за последен. Всъщност я видях. Но някакси, като и дадох само едно заглавие на книгата, усетих как така си въздъхна, че някой ми обърна внимание, някой ми подаде ръка. По същия начин е с други мои близки, които, за съжаление и познати, загубиха наскоро любим човек. Това им казвам, страдайте, плачете. Плачете заедно с децата си. Много е важно. Имам една също приятелка, която също загуби своя любим. И много си помагаме с нея. Просто трябва да си намерите някакси обкръжение с хора, които са силни, които се борят, а не просто да потънат и да минат в отрицание или пък в омраза, защото има го и този ефект. Някакси да започнеш да си постоянно гневен, да си, как да кажа, да се караш с хората за най-малкото, просто да си го изкараш, защото ти не можеш да си овладееш собствените емоции. Така че за мене приятелите също оказват голяма помощ, но ги трябва да слушат. Не да дават толкова акъл и съвети, колкото да изслушат човека, който търпи загубата. За да може той да си говори. Дори да са пълни глупости, оставете го да си изговори нещата. Децата са по-трудни за мен. Защото децата влизат в едно отрицание. Аз виждах и в моето дете. То също те посещава и наистина много пъти си му помагала. Сега примерно е по-спокойно. Имаше един етап, в който беше много гневен. И не можеше да си овладее емоцията. Тръгва тъй като той беше още на градина, когато загуби баща си, тръгва нещо да прави, не може да го свърши, започва да се изнервя, хвърля и започва да се кара с децата или пък да отиде в някой ъгъл, да се скрие и някакси да не може да си изрази емоцията. Да, и сега като спомена детето е много важно тук да кажем, че за жалост децата са жестоки. Много. И докато споделяше, се сетих за случай, в който му бяха казали нещо за баща му по време на игра и той беше изключително разстроен. Значи той беше толкова разстроен, че мислеше даже да го нарани физически. И то много... Дете. Беше... стана в... Разказвали се нещо за семейството, какво правят, когато се приберат в къщи. И детенцето му казва, майка ти, баща ти, баща ти нали умря, ти само с майка ти, колко ли ти е скучно само с нея. И той много тежко го беше приел. Той като цяло за баща му така има много сантименталност. Сега, примерно, ако трябва нещо да сменим, което баща му е купил, голяма драма. И наистина аз го разбирам. Той всичко свързва с него. Какво е пипнал, какво е направил. Баща му беше много съръчен. И като цяло всичко правеше той.
Да се върна, нали, на това, че той беше толкова обиден на това дете, че искаше да го нарани много. И то физически да го нарани. И дълго време това се проточваше. Скарат се за нещо и той връщаше. Той ми каза, че нямам баща и започват скандала. Докато някакси не го израсна, не прие факта, че ще чува такива неща, защото аз не спирам да му казвам: мамо, не, нали, ти имаш баща, просто физически той не е при тебе. И просто е много говорене. Родителите трябва много да говорят и съм благодарна, че на повечето деца и на повечето родители от градината, те знаеха за ситуацията и много го подкрепиха. Което ни навежда на въпроса колко е добре в детските заведения да се обсъждат спокойно всякакви теми. Да. Защото ето в тази ситуация, примерно с твоето момченце, ние виждаме една безумна агресия, една реакция, но никой не поглежда какво стои долу под агресията. И ако детето получи подкрепа, разбиране и няма сол в раната, всъщност всичко би било много по-лесно за всички, включително и за него, и той няма да чувства своето различие от това, че всъщност тате го няма физически. При нас беше, нали, така да го наречем, плюс, защото нашите госпожи познаваха Иван. И никога няма да забравя, малко преди да тръгнат на градина, те преместваха ни люлки от едно място на друго. В смисъл, пак казвам, той беше много сръчен и много такъв ден. Винаги е помагал. И тази неизплатеност на родители и учители, това му даде плюс на Наско, за да се справи толкова бързо, и тяхната подкрепа е несравнима. И сега, като в четвъртък ни беше последен градински ден, ми беше много тъжно, защото такива хора рядко се срещат. И като госпожите, и като децата, те наистина израснаха. И само да кажа, че с това дете, в което имаха конфликт, в момента, напротив, даже са приятели, като се видят, постоянно се поздравяват, но беше много говорене от моя страна и от госпожите, и може би вече и между децата е имало нещо, са се изяснили като ситуация, така че не трябва да набеждаваме ни децата, те са лоши, нали, защото той е казал нещо. Децата са чисти и спонтанни. Да. Те не влагат лошотия. Въпросът е, че понякога тяхната спонтанност, не понякога, в повечето случаи удря точно на болното място, където не сме го отработили. Стефи, много ти благодаря за искренността, за споделянето, и вярвам, че на много хора ще успеем да помогнем по този начин. Какво би казала като за финални думи на хората, които в момента вървят през траура и загубата? Не спирайте да се борите, плачете. Ако ви се ходи на гробищата, ходете на гробищата. Ако не ви се ходи, не дейте да ходите. Няма нищо срамно в това да не ходиш или да ходиш там. Изкарайте абсолютно всяка една частица болка от вас и я превърнете в нещо добро. Така както аз се опитвам болката да я превърна в кауза. Много ти благодаря. И аз благодаря. Благодаря ви, че останахте до края на днескашния епизод. Очакваме коментари с интересни теми, които да развием за по-нататък.